Вторият коктейл за този месец на Алехандро Лейбъл е с името Ти Амаре. В чашата след смесваме 20 мл амарето ликьор, 30 мл лимончини и около 150 мл прясно изцеден портокал сок. Изливаме вътре, след което съставките шейкваме, за да ги охладим и подготвяме висока тънкостенна коктейлна чаша. Изливаме сместа, като първо пущаме течността и след това изливаме леда да падне отгоре, за да може да направим горната част или флота, като оставяме разстояние до горната част на чашата. На бамбуково стръкче за декорация 2 мараскино декорираме портокал, слайс портокал или резенче портокал. Режем и поставяме за декорация на върха на чашата. След което е време да направим и горната част на коктейла, или както казваме флота. В тина изливаме от 5 до 10 мл ликьор от изцедени портокалови кори или гренадин. Слагаме сода. Целта на содата е да изтеглим сладката течност или гренадина в горната част на коктейла. Изливаме върху ледта прецизно, бавно, за да може течността да попадне точно в леда и да не се оттеи в дъното на чашата. И това е горната част на коктейла Ти Амаре. Един коктейл, следобеден коктейл, който може да го изпиете по всяко едно време на деня. Виждате и съставките: амарето, лимончини и гренадин. И коктейлът е ваш. Ти Амаре от Алехандро Лейбъл.